Ja. Ума мъничко. Е, това е малко от това. Ай, голям зелен гущър. Кафе е скрит. Аз не мога да го видя къде се намира в камерата ми въобще. Ай, тук. Другия малкия го сгубих. Ето го там. Ето го, ето как се спим. Ей, там ще е по-голямо. Аз така обичам. Дай сега се Сигурно сме. Вижте ли сега какво значи екосистема? Това значи, че като влезете вътре, е пълно с такива работи. Ако не е просто е ливада, няма да има и вид. Ако да не говорим толкова разнообразни и веднага да ги видите. И като се залюскам, ако баски е. Той май не усеща и се страху от нас и сега за научите. Първам пък на глас страх, другия се скрит. Това не му пука от туристите, просто е свикал. Тук е пълното, обикновено. Тук е позиране, не трябва. Не съм се огледа. Парзана съм усилен, към смисъл на хармоника. Вероятно и се храни с остатъците от пикните. Сега, че ние за него сме източник на храна, освен всичко остана. Това е вече изведнъж за хвалечка, да му наболда.